Ламиниран паркет или SPC настилка? Кое да избереш? SPC е изработена от каменно-полимерен композит и е по-известна с това, че съчетава външния вид на дърво с издръжливостта на камък. Ламинираният паркет има няколко слоя, но сърцевината е съставена от дървесни влакна с висока плътност. SPC подовите настилки могат да наподобяват различни материали като дърво, камък или плочки. Това ви предоставя огромен избор от различни дизайнерски решения. Ламинатът основно наподобява дървесен под, въпреки че и тук са възможни вариации. Монтажът и при двете е лесен, най-често с система с заключване с щракване – клик система. Основното предимство на SPC е неговата ненадмината здравина и висока издръжливост. Този вид настилка е почти имунизирана от надрасквания, наранявания и вдлъбнатини. SPC се характеризира с 100% водоустойчивост, по-тиха е и е подходяща за подово отопление. Поддръжката е много лесна и удобна и спестява време от досадното чистене. Ламинираният паркет обаче не отстъпва напълно на своя по-здрав събрат. Този вид настилка остава страхотна бюджетна алтернатива на традиционния масивен паркет. В избора между двете трябва да се съобразите с няколко фактора като дизайнерска визия, бюджет и експлоатация на помещението. Ела в магазините на Floor Decor, за да видиш и да пипнеш и двата варианта.